беше, не? Кажи ти някоя глупост. Не, само другите на другите. Не е ли целта си? Мучка! Как да е? Как да е барна, бе? Патица! Това е топли патица! Айде да се приближваме, много риби ще видите. Боже! Е това е дето казваш пончета да писате. Да, да, те ще видят други места, имаш много интерес. Не, сигурно не знам, защо. Много си лечи. Пипна вода, да не мога да пипна.
обожава компютрите, работи. А, рибите след нея, виж. Виж, тя върви и рибите. Втората е по-плоска, то се да. Ей, горбчето пак се е върна. И дела изпълна не беше. Взирам го път, че има една... Ако случайно не прекъсвам, ще взе... И пимо, кам жадно. Ой, бърш, и жадно да пим. Имахме пет, всички, нали, пет луча. Поход. Търга са поход. Той от София, виж, Варна, поход да се направи. Се събират в Томов Ерпенези. Преди на други дни производство в черта. И жадни всички, нали? И вода, те са склали. Дай ти вода, бе, няма вода, кай пите, ръке. Ай, ще пиш. Окей. А ти кой се беше пригласила? Аз се пригласих да пътувам 3-1 час. Той каза 10 минути. На такова прича. Какво може да кара, прича. На толкова време. На толкова време. Добре съм. 121 снимки имам още. Ари бе, няма ли да скош? Той е карта. Ама те сега налети за втората, че им са ходи вече за това. Върши ги, мани. Ева след това има до края. Те, не? Винята ги са. Сега ги са. Да не ти преча, бе? Да, да, е горно. Ай, не ходи се на това. Много ги не ги. Ама те и си, а пак. Примерно, Люсите е гарам, по-пред си е си. Ти е заразна там много. Да, и не са плаши. Тотално кръста. Тотално кръста. Да. И сиденте е заразна. Да. Това е най-горното и не е заразна. Я слышу, как от меня.
Thank you.
и... А, пиеш шаран вече? Да. Да, да. Добре, че и това. Това вече не бъде. Да. Всяко едно нещо. Кое шаран сме? Или кой? Ето, направо е...